В Добричка област вече започна сеитбата на пшеница и ечемик, съобщиха от областна дирекция земеделие. До момента с хлебно зърно са засети 20 250 декара в 6 общини. Сеитбата все още не е стартирала в Шабла и Тервел. Миналата година с пшеница бяха засети 1 207 000 декара, а с ечемик 16 510, припомнят от земеделската служба. Първите за тази есенна кампания площи с ечемик сеят стопаните в общините Добрич, Добричка и Крушари. Общо засетите с тази култура площи към момента са малко над 2000 декара. Най-напреднала е сеитбата на рапица – 128 000 декара към момента. През миналата година бяха обхванати 169 000 декара с маслодайната култура. Прибирането на слънчогледа е към своя край, единствено в Тошевско жътвата не е приключила. В областта са пожънати над 700 000 декара или 97% от площите средния добив е 300 кг от декар. Произведени са над 210 000 тона общо. Реколтирането на площите с царевица напредва бързо, вече са прибрани 60% от засятото, т.е. пожънати са над 607 000 декара, при среден добив 798 кг от декар. Произведени са общо 485 000 тона зърно.